Какво съм аз? По някой път толкова добър, мил, нежен, по някой път отчаян романтик, изпаднал в своята дилема да бъда или да не пребъде любовта. Да живее в заблуда или в реалността, която е плод на нашите миражи, изградени от желание за ценност, доброта. И давам ли си сметка за живота, за тази красота, която всеки ден и всеки миг ме кара да усещам цялото си съществуване, да е различно от предходното си минало, от някакви миражи и мъгли. Живея. Да, но дали съм жив? Не зная. Но да носи отговоря час по-скоро на мечтания въпрос, защото въпроси имам толкова много, а отговори сякаш никога не ще намеря. И втренчен в хоризонта на очакване на новото начало, сякаш губя се във времето, което си стои на едно и също място и чакам. Чакам. Онова начало, което ще пребъде не за днес, не за утре или други ден, а за онова начало, което ще остане винаги сред всички нас. Ще отеква като звук в пустош и мираж. Дали съм болен мозък или романтик непоправим, изпаднал в капана на нещастната любов и сега рисувам някакво нелепо бъдеще за някакви нелепи хора, които страдат и ридаят за нещо непознато, за нещо наречено любов. Любов. Какво ли е това? Защо всеки полудява пред тази курва любовта? Да, курва е, но нима ще можем без нея да живеем в така наречената ни реалност, матрица на миража. По някой път се питам дали си струва да живея сред трупове и пясък, сред мечти за някакво начало, бъдеще в глобален план. А за награда получавам подигравки и обиди и трънливия венец на онзи същия мечтател и творец опитал се да съгради едно начало с подкрепата на вечната любов. Трагедия. Трагедия сме всички ние и трагичен ще ни бъде края, защото всеки жъне онова, което сам посява. И от зрънцето на малката омраза покълва и изниква злоба, мъст, нечувана омраза, способна да унищожи и най-красивото начало и бъдеще за нашите деца, които имат право да живеят в свят, по-различен от сегашния в този миг. Толкова е жалко изгубеното време, написано в тези редове, защото никой не ще намери време да ги прочете със своето сърце. Миг блаженство, затишие пред буря, оставаме във времето сегашно в едно бъдеще несигурно, градящо само страдание, болка, разруха, смърт и писъци от хора, докоснали се до това, което сами те с дела и умишлено го съградиха, а после те самите осъзнаха, че това не може да е бъдещето, тяхна деменция към по-добро. Но онова, което ще посееш, не ровиш да го вадиш, а отглеждаш го и после го береш. Береш плодът на своята омраза и го даваш на хората, които ти обичаш, а после го отричаш. Отричаш и не вярваш, че цялата картина на разрухата си нарисувал само ти със своята ръка небрежно. Усмихваш се ехидно и казваш си не, това не може да съм аз, не може цялото страдание да съм създал само аз. Но всъщност, началото си ти и твоите объркани мечти. Мечти, създадени в оазиса на злоба и човешка доброта, преплетени в един кръг на виртуална красота. Какво ли е за теб? Не искам да ми отговаряш, отговорът е за теб, осмисли го, почувствай го с душата си, докосни го с сетивата си, защото има я. Има я така мечтаната любов, но тя е някъде при Бог. Творецът на най-красивото към нас и съдията за злините, извършени от нас. И както казано е някъде в далечните писания, човек е подобие на Бог, но той знаел ли е какво създава? Животно, наречено човек. И знам, че много те боли, не можеш да си поемеш, умираш във ъгъла на своите мечти, които ти не сътвори. Но трябва да намериш сила, да се изправиш, да погледнеш пак към хоризонта блед и дори от болка да умираш, да си с една крачка днес напред. И когато с тебе срещнем се някъде по пътищата дълги, устремени в една посока, да се прегърнем и ръцете си хладни да стиснем и с усмивка към хоризонта блед с теб да пристъпим.